Кентъки са следващите щати, в които има съобщения за зловещи шеги. Това се случва в Роузвил, щата Мичиган. Там полицията реагира светкавично и арестува две млади жени, които облечени като клоуни преследвали 14-годишно момче. За извършителите това е шега и те мислят, че е смешно, но не е. Това ужасява хората. Мимите клоуни стават все по-нагли, окупират социалните мрежи и чрез различни профили отправят заплахи за нападения. В училището на моите момичета повече от седмица се носеше слух, че клоуни ще дойдат да стрелят в сградата. Слава Богу, все още няма такова нещо и дано не се стига до там. Задържаните са десетки, налага се затваряне на учебни заведения и призив хората да избягват безлюдни места и по възможност да не се движат сами. Така реагира полицията. А хипотезите за причините за страховитите нападения се множат. Мнозина предполагат, че клоуните са вдъхновени от романа на Стивън Кинг «То», който разказва за същество, облечено като клоун. То тероризира жителите на измисленото градче Дери в щата Мейн. За тази теория дори има и доказателство. Постепенно нападенията се изместват именно към мястото, на което би трябвало да се намира измисленото от Кинг селище. Други пък предполагат, че може би става дума за някаква реклама